السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Когато ние на Масия Мауле Салату Вассалам на когато слушаме разкази на последователи на обещания Масия Алейхи Салату Вассалам и за тяхната предаността и че бяха истинските човека и жертвували своя живот и пари в пътя на Аллах и обеща към обещания Масия Алейхи Салату Вассалам и как те показаха тези неща. Те бяха онези последните хора, които опитваха трябва да срещнат с първите последователи на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Всеки имаше своя начин и хората, които гледаха ги и които имаха връзка с тях, те гледаха всеки начин от всяка работа на последователите, че те бяха много праведни хора или изкараха резултати от техните неща. Втория халиф също бил последовател. И от всичките последователи или тези последователи, на които той разказва случките, той имаше много силна връзка. Когато той говори за последователите, че как те работиха и той изкарва резултат от техните разкази и така то посветва на джамата. Понякога ние вземаме само една част от един разказ, но когато дълбоко гледаме, излъчват там различните знания. Например, Молви Бурханудин Джелми, неговата случка за това втория халиф е разказал със своя начин, както е направил бейт. Молви Бурханудин Сахиб, той е правил бейт на ръка на когато той срещна първия път с обещания Масия Алейхи Салату Вассалам. Втория халиф казва, че той е един виц, че той разказва, че той дойде в Кадиян но обещания Масия алейхи салату вассалам бил в Гурдаспур и след това отидох там
И в къщата, където обещания Масия алейхиссалату вассалам живеел, там имаше една градина. Хамад Али Мархум, той седеше на вратата. Той каза на мен, на Молви Сахиб, той забранил на Молви Сахиб да влиза в къщата. Той каза, че но аз скрих и пристигнах до вратата. И когато гледах вътре в стаята, гледах, че той вървеше в стаята и много бързо пишеше и вървеше. Молви Сахиб каза, че се обърнах обратно и мислех, че той е истинският човек. Толкова той бързо върви в стаята, наистина той има дълъг път да пристигне. Втория халиф каза, че той бил вахаби. Молви Бурханудин Джелми бил вахаби. И такава мислене на Молви Сахиб то е чудо. Обикновено тези хора са много сухи и строги. Вижте как Аллах Таала на Хазрат Молви Сахиб е дал възможност той да разбере истината. Нито той мисли за Корана, нито за традициите на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, и нито мисли за другите неща. Вахабите понякога много строги за това, че сега откровението е затворено от Бога. Но въпреки има и такива, вахабите също имат такива мислени, че пророк и вали не е велик от нас. Те също са хората и вали също са хора. И искам да ви обяснявам нещо за тези лоши мисли. На едно място обещания Масия алейхиссалату вассалам е казал, че пророците, съществото на пророците е като един дъжд. Те пророк е светлина. За пророците има благослови в тях. И да мислим, че те са като нас, като вахабите мислят, това не е позволено. Да обичаме на праведните хора и на пророците, така увеличава вярата. Това е много добро нещо, човек да обича. Но Молви Бурханудин Сахиб бил истинският човек. И когато той гледал, че обещания Масия алейхиссалату вассалам върви бързо в стаята, той мисли, че това е истинският човек. Това беше обичта на Бога. Както Аллах гледа на него, че той така е разбрал истината. Иначе другите хора, когато гледат тези неща, те не мислят така, както Молви Сахиб мислили. И не може да казвам, че всичките вахаби са много строги. Хиляди в Африка има такива хора, които вярваха в обещания Масия алейхиссалату вассалам и правиха неговия бейт. Откровението, че той разбрал, че той е позволено от Бога. И той разбрал, че аулия и пророците са като дъжд. Когато дъжда идва, всичко става зелено на земята. И за сърцата да станат зелени, трябва да има откровение на Бога. И на друго място той казва една друга случка, Абдурахман Сахиб. Сайед Абдурахман Сахиб, който бил от Мадрас, той стана Ахмади по времето на
Аз Масих Мауд алейхи вассалам. Той бил много праведен човек и проповядваше много. Една случка има за него, който разказал обещания Масих алейхи вассалам, че когато аз мисля за тази случка, аз винаги се моля за него. В началото той бил много богат човек и той много ятваше за религията. 300 или 400 или 500 рупии той изпращаше за религията. Но той в бизнеса правил грешки и затова неговия бизнес нямаше успех и свърши всичко. И аз Масих Мауд алейхи вассалам получил откровение. Хазур цитира този откровение, че той мисли за Кадирова барга, जो टूटा काम बनावे, तो означава, че Бог е велик. Той може да поправи неговата работа. И обещания Масия мисли, че той пак ще има добър бизнес. И за той не мисли за второто израз на това откровение. И той мисли, че той ще успее в бизнеса си. Шейх Сахиб, когато свърши неговия бизнес, след 2-3 години той пак имаше хубав бизнес след това откровение. Но след малко пак неговия бизнес свърши и до неговото състояние до тук пристигна, че нямаше пари откъде да яде. Един ден обещания Масих алейхи вассалам с много обеща говори за него, че Шейх Абдурахман Хаджи Алла Рака Сахиб той изпратил 500 рупии за религията. Някой човек е дал на него 2-3 хиляди рупии, че той няма бизнес сега, че сега той да прави нов бизнес. Но от тези пари той изпрати 500 рупии на Масих Мауд алейхи вассалам. И той е написал, че от много време не съм изпратил чанда. Но сега Бог ми е дал пари и аз се срамувам, че аз трябва да давам ятвум по пътя на Аллах. Затова тези пари изпращам на вас. И на другото място, че как той ятуваше парите по пътя на Аллах, той много с болка ятуваше по пътя на Аллах. С много спокойствие той ятуваше по пътя на Аллах. И как той говореше за тези неща на другите, втория халиф казва, че когато той нямаше бизнес и стана беден, някои хора помагаха на него. И понякога той нямаше пари за ядене. Един ден някой не Ахмади изпратил пише на обещания Масих алейхи вассалам, че той бил моя приятел и аз съм неговия приятел. Този не Ахмади пише. Един ден гледах, че той много е тъжен. И питах, и той отговори, че когато имах пари, винаги аз изпратих пари за обещания Масих алейхи вассалам. Но сега не мога да изпратя. Този Ахмади пише, че аз мислех, че аз ще ги изпратя 200 или 300 рупии всеки месец. Той каза, че един път дойде пари от Шейх Сахиб, кой беше 300 или 400 рупии.
Мусим алейхиссалам, когато гледа, каза, че този мани ордер е от Шейх Сахиб. Той е много беден сега. Как той изпратил тези пари? След това негово писмо дойде, в което пишеше, че имах данък от някои хора, взех заем от някои хора и мислех, че трябва да ви изпращам няколко пари и няколко ги дадах и няколко пари изпратих за вас. Така той ятуваше, имаше преданността за религията. На едно място втория халиф Муслим Мауд и разказвайки за времето на обещания Масия алейхиссалату вассалам, как след неговото претендиране, че вие сте Масия и Махди и вие сте пророк и като слуга на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, вие получихте това място, а не че вие сами сте много велики. Но много от мусулманите станаха против вас и ние гледаме, втория халиф пише, че всичките религии, когато вие казахте, че елате при мен и всичките християни станаха също против вас и много опитваха да унижение на вас и дадоха ялби в съдите срещу вас. Постоянно 3 месеца, всеки ден той стоих в съдите. Един ден един съдия за враждебността си не дадох позволи да вие да пиете вода. Втория халиф каза, че ние забравихме тези неща днеска. Но по това време, който бяха праведните хора, това беше много голямо изпитание. На едно място те слушаха, че саре си вземат благослови от твоите дрехи. И когато които не вярват в теб, те ще станат като малките народи. Но на друго място те гледаха, че една съдия, който вземеше заплата само 400 рупии, то не позволяваше на вас вие да пиете вода. И понякога вие толкова стоихте там, че вие изморихте и вашите кръка измориха. Това беше едно изпитание за последователите. На няколко, че вие колко сте слаб и на няколкото за този начин, че те мислиха за своята вера, че трябва да убиват на тези враговете. Втория халиф казва, че аз гледам това нещо, че бях в съда и трябваше съдия да решава нещо. Един човек беше там. Там беше един Ахмади, който той играеше кумар, но и вземеше много пари от това. 400-500 рупии той вземеше от кумара. И когато той стана Ахмади, той изостави този навик и той направил малък бизнес. Той много обичаше на обещания Масия алейхиссалату вассалам. И той беше беден, но той имаше много преданността. Втория халиф разказва за него, че той така праведен човек беше. Той направил бизнес в Лахор и там, когато човек идваше, купувач идваше при него, той започваше да го проповядва. И така хората караха с него. И един път Хаджа Сахиб
каза на обещания Масия алейхиссалату вассалам за него. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза на него, че за нас е заповед на Бога, че ние да станем много скромни. И толкова колкото обещания Масия алейхиссалату вассалам посветваше на него, неговото лице ставаше по-тъмно. И най-накрая той каза, че аз не мога да подчинявам на вас за това, че ако на някой говори против пророк саллаллаху алейхи ва саллям, вие пишете книги, но когато хора да говорят за нашия имам, ние как да мълчим? Но това не беше, той така говори пред обещания Масия, но ние гледаме, че той обичаше много на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Когато дойде време в съдя, че той мисли, че аз мислех, че магистратура, че съдия наистина ще накаже на обещания Масия алейхиссалату вассалам. И ахмадите никога не можаха да мислят, че някой да наказва на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Затова имаше полиция там в съда. Когато обещания Масия алейхиссалату вассалам отишъл вътре в съда, и хората спираха на професор Сахиб вънка, защото той беше много строг. Когато професор Сахиб взел той е скрил един камък под едно дърво, както и той, вие плачейки тичахте като на дърво, и той взел тази камък и тичал към съда. И ако хората на джамата не можаха да спират на него, то може би ще хвърли този камък на съдия. И така съдия освободи на обещания Масия алейхиссалату вассалам, и така той стана спокоен. Понякога има такива хора, които са много слаби хора, и те изоставят религията, но които са праведни, тяхната вяра става по-силна. Но много такива хора като професор Сахиб, като него мислят, понякога те обратно мислят, но учението на обещания Масия алейхиссалату вассалам, който има за нас, и неговия пример за нас, и неговата работа е за нас, ние трябва винаги да помним, че с търпение винаги да работим и да имаме винаги търпение. Днеска пак слушат през тези дни такива неща, но най-накрая това ще стане, който има от Аллах. И онези, които ще имат търпение, те ще имат успех. И ще гледат, че успехът ще дойде при тях. За няколко дни хората мислят, че този ден е много хубав и този ден не е хубав. Трябва да пътуваме по този ден и да не пътуваме по този ден. Някои хора питат мен, и обещания Масия алейхиссалату вассалам за него също казват, или за Хазрат Ама Джан разияллаху анха казват, за втория халиф е пишел, че тя спира на мен на мен да не пътувам в някои дни. И Масия алейхи салам каза, че аз казах, че някой ден не е хубав от обещания Масия алейхи салам, че вие казахте в някой ден,
че за вторник имаше откровение от Масия Мауд алейхиссалату вассалам и той не обичал този ден. И аз казах, че аз само писах за няколко за неща. И не казах, че вторник не хубав ден. И някои хора казват, че има една случка от обещания Масия алейхиссалату вассалам. И затова казах, че ако искаме да казваме, че това е истина, може да мислиме, че може би той мислеше, че неговия смърт ще стане в вторник. Но някои хора, свързвайки тези неща с него, направиха един закон. Но този ден е от Бога. И как да казваме, че той не е хубав. И това, че този, който има от Масия Мауд алейхиссалату вассалам, и ако мисля, че ако Аллах е позволил, че тези всичките дни са много хубави, и ако има някаква случка срещу това нещо, тогава ние може да разказваме, че онзи човек, който разказва това нещо, той не мисли правилно. Или така може да казвам, че някои хора не мислят добро за някакви неща. И може би обещания Масия алейхиссалату вассалам мисли за този ден нещо, но не може да казваме, че този ден няма беркат и не е благословен. И ако обещания Масия алейхиссалату вассалам е казал за своя себе си за този ден, на като закон казваме, че това е истина. Това пише в Корана, че всичките дни имат благослови. Но мусулманите оставиха всичките дни, че те не са благословени. И те изчезнаха всичките благослови от тях. Понякога някои хора, мислейки, че те са праведни, те казват такива неща. И понякога другите хора, които са много строги в своите мислене, те мислят такива неща. Такива хора, те когато събираха на едно място, за тяхната случка, втория хари Муслим Мауд разказва. Тя спомня, че по времето на Масия Мауд алейхиссалату вассалам, Хафиз Мухаммад Сахиб бил от Пешавър. Той наизуст знае Коран и много имаше силен Ахмади беше. Той беше много строг човек. На един път той дойде на годишно събрание и когато се върна от Кадиян, по пътя той започна да говори за страх от Бога. Някой каза, че Аллах е много велик. Ние сме много малки. Дали Аллах приема нашата молитва или не? Нашите говене той приема или не? Нашите жертви за пари той приема или не? Тогава той каза, че Аллах е много велик. Аз мисля, че дали съм вярващ или не. Тогава Хафиз Мухаммад Сахиб, той когато слушайки тези неща, той каза на онзи човек, който каза, че аз дали съм вярващ или не. И какво мисли за себе си? Дали си вярващ или не? Тогава той говори, че не мога да казвам, че дали съм вярващ или не. Тогава Хафиз Сахиб каза, че ако така, тогава от днеска няма да се моля след теб. Тогава другите обясниха на Хафиз Сахиб. Но Хафиз Сахиб, когато
каза, че ако ти така мислиш, че дали си вярваш или не, как ще се моля след теб? И той не молеше след него. И когато питаха, той каза, че ти не вярваш, че дали си вярваш или не, няма да се моля след него. И когато кафката стана много силна, и някой разказва тези неща на обещания Масия алейхиссалату вассалам, и той каза, че Хафиз Сайб казва истина. Че Хафиз Сайб казва истината, само не това, но това беше неговата грешка, че той изоставил да се моли след тях, защото те не бяха неверници. Това наистина е, че това е задължението на нашия джамат, че трябва да мисля добро за себе си. Докато има за делата, то е задължението на човека, той да опитва да върши добрини. Обещания Масия алейхиссалам каза, че той да отказва да се моли след него, то не е позволено. Дрехите през този сезон ние гледаме, че хора са голи в Европа. Ние гледаме, че хората казват, че ако сте голи в тази топлина, това е мода. Сега има една новина, че на едно място мусулманските жени и колело караха, и когато мислиха, че има топлина, те свалиха дрехите. Това означава, че това време дойде, когато частите на тялото, хората мислят, че мусулманите не мислят, че това е лошо. Имаше това време и за много хора мислиха, че това не е позволено от религията. Втория халиф, разияллаху таала анху, по неговото време нямаха такива неща. 80-70% беше по-малко от днеска. Имаше един човек, който рисуваше. Той написал една статия. Сега хората мислят, че жените стават по-голи. Този човек пише, че аз толкова имам навик да гледам голи на мъжете и жените, че казвам на вас, че голите тела не дават красота на хората. Понякога такава жена става по-грозна в очите на мъжете. Ако жените мислят, че с нудизъм хората ще хвалят на тях, но понякога става обратно. То е било от Европа. Втория халиф каза, че неговите думи са много силни думи. И понякога мъжете също носят такива дрехи, че те нямат уважение в обществото и показват да стават некрасиви. Но днеска ние гледаме по името на свободата, ако четирима човека казват нещо и за такива лоши мисли, хората мислят, че са много добри. И обществото като цяло, те има такива неща, които са неморални. Имаше един човек преди няколко
години преди, един рисувач 70 години преди, може би един човек, който сега рисува по тези дни, той не може да разказва тези неща като истина. И това е, че хората вършат лоши неща. Нудизма не е красота. Затова втория халиф разказва от обещания Масия алейхиссалату вассалам на последователи на обещания Масия алейхиссалату вассалам, за тях разказва. По времето на обещания Масия алейхиссалату вассалам един път първия халиф и Моли Абдул Карим Сахиб говориха помежду си за тази точка. И първия халиф казваше, човек не може да знае какво е красота. Всеки човек не може да знае. Само един лекар може да знае тези неща. Молви Абдул Карим Сахиб разказваше, това не е трудно. Всяко око може да знае какво е красота. Първия халиф за това говореше, че може би всяко око да гледа красота, но да разбере каква е красота, той може да греши. И само един лекар може да знае, че кой наистина е красив и кой е само от външния начин е красот и кой е от вътрешен начин красив. И тогава Абдул Карим каза, че има някой човек красив. И тогава той каза на едно момче, той дойде там. Той каза, той е красив. Първия халиф каза, че вие може да разберете, че казвате, че той е красив, но той е болен. Той има вътрешна болести. Той каза, че изостави своя риза и там неговите кокли бяха неправилни. Тогава Моли Абдул Карим Сахиб каза, Лахор вала кувата. Не разбрах, че той има такава болест. Аз винаги гледах неговото лице. Затова красотата понякога човек гледа от вънка, но вътре няма красота. И затова Аллах е дал заповед, че човек трябва да скрие своето тяло, че той да има уважение в обществото. Втория халиф, разилата таала анху, говори за един човек. Той говореше за сутринно време, как Аллах е посветил на него. Имаше в нашия джамат един човек. Сега той почина, нека Аллах да увеличи неговото място в рая. Амин. Той е бил философър, че заради това, че той винаги изкарваше новите неща от думите. Един ден той каза, че молвите казват, че ако ще закъснете да ядете в сутринно време в постията, тогава няма да има постия. Че ако той ще яде 5 минути преди или ще закъснява 5 минути, каква е разлика между това? Но молвите казват, че това не е позволено от религията. Сутрин той дойде при първия халиф по времето на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Първия халиф винаги тълкуваше Корана след молитвата. Той дойде при вас и каза, че днеска Аллах се ядосва от мен. През нощта говорих с другите, че ако някой човек късно ще пости, той няма пости. Няма
има неговата постия. И след това заспах и в сън я гледах, че той работеше за желязото и той каза, че когато той работеше за дрехите и той каза, че поправих и конец и взех тази конец и отидох на едно място и отидох на другата страна да вържа това нещо, но не можах. И тогава казах, и така моята нишка, जो беше, който той не беше правилно. И така мислех, че не успях да вържа нишката си на другото място. И така мислех, че ако ще има разстояние за само 2 пръсти и не можах да вържа своята нишка на мястото си, тогава как това време, който има за 2 минути, ако ще закъсня за постията, как ще стане моята постия? Така Бог е обяснил нещо за мен, че трябва да свършим своята храна на време, в времето на постията. Обещания Масия алейхи салам е казан, в едно събрание някой каза, има ли някой жал хляб от жито? По това време имаше другите неща и хората нямаха жито. Само един човек каза, че аз съм ял хляб от жито. И той каза, че не съм, другия човек каза, че аз не съм ял хляб от жито, но гледах, че един човек ядеше и с много вкусно ядеше този хляб. Обещания Масия алейхи салам, хората обичат да ядат различните неща и понякога хората искат да ядат месо от кокошка. И така Чодри Зафулlah Khan Sahib иска се да яде че кокошката. И имаше един друг човек, който искаше да казва, че ако някой човек да получава месо от кокошката, какво е добро от това? И понякога харесват различните неща да ядат. Когато те получават, те са много кисметливи, но тези неща са много нищожни. И заради тези неща човек се нуждае от другите неща. Но ако ще вярва на Бога, че Бог, ще имаме връзка с Бога, тогава наистина човек може да казва, че след това не се нуждае от друго. Обещания Масия алейхи салам понякога разказваше на панджаби на един праведен човек, че ти да имаш връзка с някой или някой да има връзка с теб. Че живота на този свят е такъв, че няма друг път освен това, че или вие да станете на някой, или някой да стане вашия приятел. И обещания Масия алейхи салам казва, че това е в религията също. Че човек има навик, че или той да иска да стане на някой човек, или той иска някой да стане неговия. Вижте, едно малко дете, той не отвори очите, че той да стане на някой, тогава той търси своя майка. Той става млад след много време.
Но малките момичета, когато играете за своите неща, казват, че те с своите кукли казват, че той е моя син, моя дъщеря. И така те вземат тези кукли в своите ръце. И както майките кърмат на своите деца, така и те вземат на своите кукли в своите ръце. И така гледате на момчета, докато те не се уянат. Те винаги са свързани с майката си. И когато се уянат, тогава с жената свързват. Така Аллах казва, че това е природата на човека, че той трябва да има връзка с някой. Той няма спокойствие, докато няма връзка с някой. И най-хубаво нещо е това, че човек да има връзка с Бога. И така да опитва да има тази връзка. И така втория халиф Муслим Мауд за връзката на Бога и обичта на Бога дава един пример. Този пример е от един човек, който такъв човек, който не бил за един люд. И този люд беше моя приятел, моя учител. И Молви Яр Мухаммад Сайб след малко време той стана, че той е пророк. Той такава обичаше на обещания Масия алейхи салату ва салам, че той стана люд. Може би ще има някаква болест в неговия мозък, но той четейки книгите на обещания Масия алейхи салату ва салам стана люд. И толкова той стана такъв човек, че той искаше да приближава до обещания Масия алейхи салату ва салам. И понякога той така понякога той искаше в молитвата да докосва на обещания Масия алейхи салату ва салам. И така обещания Масия алейхи салату ва салам е направил така, че в тези дни, когато има той тази болест, тогава той да не сяда по времето на молитва до него. И когато обещания Масия алейхи салату ва салам и когато обещания Масия алейхи салату ва салам своя ръка, когато говореше той и своята ръка да поставише на своята крака, тогава той винаги идваше при обещания Масия алейхи салату ва салам. И понякога хората питаха, защо ти отиваш при пророка обещания Масия алейхи салату ва салам. Той казваше, че обещания Масия алейхи салату ва салам е казал на мен, аз да идвам при него. Че когато махаше ръка обещания Масия алейхи салату ва салам, че той имаше такава лудост, че той приближаваше до обещания Масия алейхи салату ва салам. И ние претендираме, че не обичаме на нашия Бог. И с ясните заповеди Бог казва, че елате в молитвите и елате за молитвата. Ние не отиваме за петичните молитви. Затова всеки ахмади трябва да мисли за тези неща и да починявайки думите на Бога. И като такъв човек трябва да идва в джамията и да се моли. Сега има отпуск в училищата и хората идват в джамиите, но след това хората не идват толкова, както сега идват. Нека Аллах да ни даде възможността, че ние да спазваме нашите молитви и да се молим винаги, както Аллах казва на нас. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به
ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله